Здравейте, приятели, аз съм Дидо и съм от Пакта, но сигурно много от вас не знаят какво е Пакта. Пакта, това е първата гилдия от инфлуенсъри с общи цели и интереси. Затова решихме да организираме най-голямото събитие, правено от ютубъри за своите фенове. Пътя за организирането на едно такова огромно събитие е изпълнен с много трудности. Защото намирането на толкова голяма зала, финансирането на този проект, осигуряването на максимална сигурност за всички вас, вътре и отвън, е непосилна задача за почти всички. Фактът е 3 години Пакта. Ние се преборихме с това за вас. Много хора се отказаха при процеса на организацията. Минахме през месеци и денонощен труд, инвестиране и мобилизиране на всички средства. Това ни костваше всичко, но ние се чувствахме длъжни да успеем за вас, защото вие го заслужавате. Опитът ни от последните няколко събития ни позволи да поправим миналите си грешки и да организираме това събитие по най-добрият начин, който можем. Мили дами и пичи, ще се радваме да се видим на 14 юли от 10 часа в Интерекспо център София. Да се снимаме, да си поговорим. Ще ви раздадем автографи и всякакви други неща, така че не пропускайте. Най-якото събитие. 3 години Пакта. Ще взема перуката и под вас има тираджи и тираджийки. Ще се снимаме. Peace. Пакта. Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в следващият епизод на Гарис Монт Педобер. Както виждате, картата е моята любима паралакс. И тук поне знам какво правя, така че ще бъда малко по-спокоен. Охо, здрасти малчо, it's Tony, той е BG. Тук друг кой имаме? Имаме господин Скелет, който е АПК. И някой момиченце, Никола Христов, който предполагам отново е българин. Апелото току-що е минало от сам, понеже виждам, че има труп на момиче. Нека поразгледаме малко по-подробно. Така, момент да не е влязал навътре да ми изскочи от там. Няма никой за сега. О, Тони ми даде 665 точки. Лов за теб, мен. Мерси изключително много. Вече имаме 14 000 и ми остават едва 6 000, за да си взема перманентният Small Power. О, Тони умря. Което значи, че педото е минал от там. Аз тръгвам на съвсем противоположна посока, като ще отида на онова място, където повечето кемпят горе. Вече има 12 живи от 20, като тук е по-голямата част от живите хора. Това афро ли трябва да бъде или боулинг топка? Не мога да разбера. Ами ето, че мина доста време и педото все още не е дошло на тука. Така че аз ще сляза малко да се поразвижа, да се опитам да го намеря. Оле-ле! Тук имаме два трупа, това не е никак добре. Предполагам, вече е тръгнала натам. Охо, ето че един умря. Момиче, от какво бягаш? Перото ли е тук? Чакайте да внимавам. Така. Толкова много бърза, пък накрая не направи скока. Браво. В момента сме 4 човека. А общо сме 7, което значи, че някъде из картата скитат още 3, а остават едва 20 няколко секунди. Стич, стой тук, маник, идвам се те, аз ще те пазя. Той аз май съм маник, бе, я да видим. С кой скин съм аз, бе? Добре, нямам си идея с кой скин съм бил до сега. Ами, поне вече знам, че съм с шадълчето. Secret Star ми даде 350 точки, лови за теб, мен. А сега обаче да започнем да се крием, понеже педото е на свобода. Точно пък той е педо. Интересно. Пич, както съм казал в другите клипове, гониш ме до последно. Аз обаче няма да седя тук. Аз ще пораздвижа малко. Я да видим. Предполагам и ти си тръгнал насам, защото всяко педо на тази карта веднага тръгва към това място. Паланга. Така, здравейте, момичета. Какво става тука? Риборн ми даде 1000 точки. Много лов за теб, мен. Благодаря ти адски много. Вече ме доближи още повече. Имам 15600 точки, което значи, че ми остават още 4400 до моята желана сила. Охо, тук се събрахме доста геройчета. Имаме 2 стичета. Имаме едно момиче, имаме и педо обаче. Май не успя да се качи, щом не избягаха. Още някой ми даде 300 точки, лов за те. Просто докато бях съсредоточен върху педото и бягството ми, не успях да прочита кой даде. Тъй като той вече мина от сам, сега предполагам ще тръгне на другаде, така че нека проверя. За сега изглежда чисто.
тук имаме жертва, което значи, че може би е тръгнал насам. Това момиче от какво бяга? Добре, лошо. Те бягат от там. И това момиче бяга от там. Вече и аз бягам от там. Добре, ето го педото. Бързо надолу имаме АФК. Предполагам, тя ще му завлече малко вниманието. Или пък не. Бързо. Не трябва да го фейлвам. Опа. Добре. От всички пъти, точно сега трябваше да го фейл на този джъмп. Просто уникален съм. А педото е зад нас. Така че не трябва да спирам да бягам. И предполагам сега ще отида на онова място, където предният път бях се скрил. Ето насам, някой вече издъхна. Ще бягам с гръб, за да гледам какво се случва. Добре, перото е зад нас, настигна онзи пич. Сега ще направя една мазна обиколка. Ето отсам, като остават 50 секунди и аз трябва да оцеля. Стамината ми започва да се възстановява, но педото все по-бързо ни настига и настига, като сега предполагам и аз ще умра. А, не мога да повярвам как го метнах само. Боже мили, не мога да повярвам, че това се случи. О, педо. Фелнах пак джампа, а да му се не види. Но все пак остават 12 секунди. И предполагам това ще бъде, може би, една от най-епичните победи. 3, 2, 1 и GG! Охо, тук ситуацията става малко по-трудничка. Ето, че вече са две педота. Аз малко обърках посоката. Още един българин е педо. Така че, да се надяваме, че и той ще ме гони както предният човек. Тези как тичат толкова бързо, е добре, защо някои хора имам чувство, че бусът им е по-бърз от моя. Тук перото, ако дойде, това за него ще бъде направо шведска маса. Просто погледнете колко много хора сме. Идват и все повече и все повече. Идея BG ми даде 239 точки. Лов за теб, мен! И Blue Scout The Best BG ми даде още 800 точки. Много лов за вас, пичове, обаче трябва да бъдем по-внимателни. Охо, ето го педото, рън. Ей, сега го загазихме, погледнете колко много хора умряха само. Леле, мале. Аз май тръгнах на най-тъпата посока и затова педото не тръгна насам. Нека видя. Така. И междувременно да видя колко точки имам. 17 000. Благодаря ви адски много на всеки един от вас, който ми даде колкото и да било точки. Pyrofighter, сега и преди ми даде по 5. Лов за теб. Оу, какъв шпагат само. Ах, момиче, направо се те разчекнали. Така, какво ми става, бе, от началото си правих всеки скок перфектно, сега не мога да направя един. Останаха едва 4 души, а има още почти 2 минути. Това не е никак добре, но все пак аз ще се опитам отново да се кача на онова място. О, ето че най-накрая успях, сега заставам ето така и просто ще чакам, понеже ще бъде изключително важно за мен да спечеля този рунд, защото остават само 4 човека и аз съм един от тях, обаче трябва да включим малко турбото, понеже педито идва зад нас. Така, какво стана, бе? Не ги направи ли скока? Или просто дебне? Я да видим. Това е опасна игра. Трябва да бъда внимателен. Така. Ами, по-скоро не е направил скока. И Just a Gamer ми даде 444 точки. Лов за всички. Лов и за теб. А, докато пиша сърцето, педото дойде и уби един от нашите. А сега може би и аз ще умра. Какво стана, бе? Той е българина. Затова няма да ме убие. О, не. Благодаря ти, пич. Здрасти. И Риборо много ми даде 500 точки. Лов за теб, Риборонче. И тук що и педото ми даде 100 точки. Лов за педото. Поклон.
Събрахме цели 18 000 точки. Не. Няма да ти дам да ме хванеш. Хората, тук ще приключвам с този епизод. Надявам се клипът да ви е бил интересен. Ако е така, може да го харесате, да оставите по един коментар и да се абонирате за моя канал, за да ме следите всеки ден. Не забравяйте линк към всичките ми социални мрежи долу в описанието и бори, че гледахте. Бай-бай!